Честита Нова година! Днес ще си говорим за пари, нищо, че тази тема е малко възпалена. Добре дошли за четвърти път в хороскопът на Алена. Ама си го написа. Вярно, чадър, т.е. овен. Ох, леле, само се излагам в тия видеа. В днешно време е трудно да си астроном, синоптич. Ох, някой да прати помощ. Телец. Телец ще е добре да прекарва по-малко време на телефона и пред телевизора и ще е хубаво да почне да излиза навън със своите приятели. Близнаци. Ако търсите съзвездието на зодия Близнаци в нощното небе, ще го намерите доста лесно покрай съзвездие Орео. Не Орион, Орео! Вижте схемата, не си измислям. Преди да продължим с хороскопът на Алена, ви каня да се излегнете върху бутона за лайк и бутона за абониране, точно както аз съм се излегнала на корицата на тази книга от 2005-та. Продължаваме. Рак наобратно е кар. Демек тази година ще сте светкавицата Макуин. Ще правите бръм-бръм и качао. Лъвовете са от семейство котки. Знаете ли кое друго е от семейство котки? Моите два риса. Дори не се майтапя. По някаква странна причина имам два риса. Това е истинска статия. Дева. Скоро отпада валутата лева и се превръща в евро. По същия начин, вие от дева ще се превърнете в девро. Пригответе се психически. Везни. Никой на този свят не може да се мери с тях. Да. Скорпион. Ще бъда честна, мога да ви обясня. За скорпионите не знам нищо. Затова нека видим Уикипедия. Скорпионите са разред безгръбначни животни с 8 крака, принадлежащи към клас паякообразни. Ужас! Гняз! Успокой се! Дишай! Мисли се за 2005-та! Дишай! Стрелец. Вземете, пуснете едно тото. Можете да вземете да улучите, да я знам. Козирог. Оле, трябва да се възползвам. Наблюдавам си звездите и пред себе си видях нещо странно, заприлича ми на символа познат. Гледам Козирога и ме обхваща пълен срам. Абе, това да не е Ерголям. За Козирога ти в моята книга прочети. С инфото оттам ще научиш ти за Ерголям. За ваше сведение вече съм Алена. Благодаря ви много. И това го очаквайте в албума. Водолей. Водолей се разделяме на два вида. Тези, които са гола вода и тези, които минават между капките. Познайте аз от кои съм.